успехи и не се оплаквайте. Как ще реагирате, ако на вас дойде нормална политическа сила и ви натика там, където ви е местото? Първо, въпросът не е коректен, защото моето место е отдавна определено. Не смятате ли, че местото на престъпниците е в затвора? Да, да, ама вие, извинете, не ви знам кой сте и откъде сте. Сега ще ме запомните и до края на живота си няма да ме забравите. Да, да, едва ли. След като излезе от тая зала, вие ще бъдете за мен забравен. Така че внимавайте с определенията, кой е престъпник, кой не. Вие забравихте милиони хора, така че това не ме изненадва. Но искам да ви попитам, вие сте членувал в една терористична престъпна организация, антибългарската комунистическа банда. Как ще антибългарската комунистическа банда. Извинете. Как гледате хората в очите? Годинчо, имаше един чехски филм на времето, в който имаше една реплика: ако глупостта можеше да лети, вие щехте да кръжите като гълъбче в тази зала. Благодаря ви за внимание. А пречи ли ви това, че сега не можете да избивате както преди? Глупак. Това същество е последния замшеф на зловещото 6-то управление на партийната комунистическа сигурност, а преди това работил във второ главно управление. Тези не бяха и отраскани от тази демокрация.